ли като начален час, така че колкото сме толкова да не, да не губим повече време. Аз се казвам Таня Илиева, с всички от вас, почти с всички се познаваме. Това, което сега ще направя, е нещо ново за мен като публична тема. По принцип, аз съм така специалист и консултант в други направления, но от няколко години различните теми за личностно развитие, едната от които за мен е нумерологията, много са ми интересни. Всъщност всичко започна 2015 година, когато трябваше да бъда един месец в Щатите, така откъсната от работата и живота тук в София. И влязохме тогава с Сашо в една книжарница и си купих две енциклопедии, една по нумерология, една по астрология. Така получих някакъв, не знам, някаква идея, че искам да науча малко повече за тези науки. Разтворих астрологията и ми се видя много трудна. Казах си, ото това е много сложно, то не е за мене. Я нумерологията, там числа, съм инженер, учила съм много математика, сигурно там ще ми е по-лесно. И докато бях в Щатите един месец, започнах да уча нумерологията, започнах от пълна нула и видях, че така има много интересни неща. Направих така наречените нумерологични карти на няколко човека. Обратната връзка беше уау, страхотно, това откъде го разбра. Особено мисля, че така като изключим няколко сметки, които направих за най-близките хора от семейството, първият хороскоп беше на една дама, която въобще не бях виждала и просто обратната връзка беше, че е много изключително точно нещо като информация. После така доста плахи опити започнах да правя и за други хора и ми казаха, че може би не са само числата, явно има нещо, което така усещам, долавям и се получава. И тъй като бях много ангажирана с другата си работа, бизнес проектите, които имах, не ми оставаше много време за нумерология. И всъщност това, което съм научила благодарение на хората, които все ми казваха, направи ми хороскоп, хайде. И все намирах време да го направя, но така сега съм се записала и на курс по астрология и всъщност мисля така сериозно да се занимавам с тези неща. Това, което много ме впечатли, когато започнах да навлизам повече в нумерологията, е, че всъщност осъзнах, че освен да ми се затвърди вярването, че душата се преражда безброй много пъти, ние идваме на тази земя с една задача и с един план. И всъщност, независимо дали ще се обърнем към нумерология, астрология, дали ще отидем при човек, който има ясновидски способности, или ще ползваме някаква друга система, която разгадава нашия път, пътя е един. Просто различните системи четат различни азбуки, но като истина това, което има като информация за нас и за нашия живот, то може да бъде разчетено през тези системи и за мен лично то е едно. Дали ще отидете на астролог да ви разчита планетите в хороскопа или ще направим нумерологична карта, информацията на 90% е същата. Което означава, че до много голяма степен ние се раждаме с едно задание, с един план, който имаме да извървим и има някакви проценти, спорно е, според всеки тези проценти са различни на свободна воля, където ние избираме точно как да се развие живота ни. И аз съм сигурна, че вие ще се убедите в това, когато започнем да говорим. Самата нумерологична карта има различни аспекти, които изчисляваме и така първото нещо, с което започваме, това е датата, на която сме родени. Кажете една дата. 22 април. Вече твърки. Да не сте счетоводител. Не. Добре. Значи първото число, с което винаги започваме, е 22-ри, числото, на което всеки е роден, самата дата, например 22-ри. И винаги, за да получим крайното число, винаги събираме двете цифри. Ако е едноцифрено числото, си остава то. Ако не, събираме 2 плюс 2 равно на 4. Тук има не
нещо особено, че числата, които са 11, 22 и 33 се водят царски числа. Те са малко по-специални. Това означава, че са хора, които имат малко по-специална мисия в живота си. Очаква се да направят нещо повече, отколкото всеки друг обикновен човек. Четворката, сега ще ви кажа всяко едно от числата, каква енергия носи. Сметнахте ли си всеки, кое му е рожденото число? Да. Крайно число, нали? Добре. Единицата, когато се получи едно, това е число, какво ви говори на вас едно? Начало. Ново начало, водачи, в астрологията това е Овена, нали, огъня, лидера, човека, който води, не може да следва. Хората с едно им е трудно да следват. Това са хора, които дават идеи, не е задължително да ги довършат и да ги изпълнят, но поне ги раждат и дават началото. Някой има ли с двойка? Две. Две са хората на партньорството. Това са хора, които обичат да следват, но не обичат толкова да водят. Те са, ако трябва да направим паралел с астрологията, по-скоро това са, ако първите знаци, единиците са кардиналните, тези, които задават посоката, двойката са по-скоро към неподвижните. Тези, които като вземат една задача и я извършват до край. Може да се разчита на тях. Три, имаме ли някой? Добре, аз съм три. Три по принцип са хора, които обичат да синтезират, да анализират. Тройката е слънчевото число на радостта, на щастието. Хора, които остават вечно млади, вечно така по-детски. Хубава енергия има тройката. Четворката, ето например както при вас 22. И въобще хора, които са и на 4 или на 13. Четворката е числото на реда. Когато имате 4 в хороскопа, това означава, че обичате да създавате системи, да подреждате, да имате график, да вкарвате нещата в рамка и в ред. Аз затова ви питах дали сте счетоводител, защото четворката е много хубаво число за когато имаме да създадем нещо трайно в живота си. Четворките са много добри в това. Да се създаде нещо с трайна стойност, добри основи. Петицата, имаме ли пет? Пет е числото на промяната, на риска, това са много любознателни хора. Дори сега и да нямате пет, някъде в хороскопа по-нататък може да ви излезе петица, пак ще се върнем на нея. Шест имаме ли? Шест е числото на любовта и на семейството. Шестицата е най-грижовното число. Това са хора, които много-много обичат да дават и да се грижат за другите. Проблема на шестицата е, че дава прекалено много на другите, пък не се сеща да дава много на себе си. Седмица имаме. Седем са духовните хора. Това е числото на вътрешната мъдрост. Хора, които обичаме да казваме, докато другите деца си играят навън, който има число на рождената пътека 7, децата стоят вкъщи и четат книжки. Или както казваше една клиентка, докато другите деца играеха навън, аз стоях на село вкъщи и четях на баба вестници. Толкова е било интересно. 8 имаме ли? 8, да. Осмицата е числото на парите и на успеха. Това са хора, които с така лимит им се дава финансов успех. Тяхното предизвикателство е да намерят баланс между духовното и материалното. Да не отидат твърде много в материалното. И числото 9 нямаме за сега. Това са хора, които имат мисия да работят с много хора в живота и да излезат на по-голяма сцена. Когато човек влезе в период на 9, това означава, че вече в живота му навлиза по-голямо предизвикателство да работи с повече хора. Така, сега, следващото много сериозно число, едно от най-сериозните числа в живота е да сметнем вашата рождена пътека. Тя се изчислява по следния начин. Кажете една дата на раждане. 4 октомври. Добре. 4-10. 1997 година. Трябва да си напишете отделно деня, месеца и
и годината и да ги сведете до три едноцифрени числа. В случая 4, 1, 10, 19, 26, 8. Имате ли всички записане? Успяхте ли да ги сведете? Иванка, ти? Да. Пишеш ли? Не, си го запомня. Ти много пресмяташ. Да. Така, значи тези три цифри са много важни. След малко ще ви кажа защо, но в момента изчисляваме техния сбор. В случая тук число става 4 и 1, 5 и 8 са 13, което означава 13-4. Получихте ли всички едноцифрени числа? Да. Така. Това число, което получите при сбора на рождената ви дата, е едно от най-важните числа, които ви влияят в живота. Едно от числата, които обославят, дават много силна енергия на целия живот. Какви числа получихте? Три. Шест. Друго? Девет. Яра работа с много хора. Така? Да. Други? 17-8. Други? Така. Например, 13, както е тук числото, винаги когато имаме единица и друго число, това означава някаква карма. Някаква, може да има някаква злоупотреба. Т.е. в този живот, например, Йоанка от 13-4 ще трябва доста да си поработи. Доста усилия да положи, за да се получават нещата в живота. Когато ви се получи единица на рождена пътека, означава, че ще бъдете лидер и единицата е така много мъжка енергия. Хубаво е, когато се пада при мъже, защото когато се падне при жени е по... По-сложно, да, по-тежко, както и осмицата. Като единично число ли говорите, ако се падне единица? Ами то в крайна сметка винаги се стига до единично число. Вие какво получихте? Моите са 12 и след това е 3. Да. 12. 3 е обикновено число, в смисъл не е кармично. 12-3. Добре, 13. 10 и 16. Колко? 10 е 1, 16 е 7. 7. Да. И фактически 8 ли? 8, да. Да. Сега, може ли въпрос да отговорите? В смисъл казвате, че когато има единица, но както е това 1 и 3, 1 и 2. Да. Когато има единица, не при всички, това е кърмично ли? Но не при всички. Как се разбира кога е кърмично? Ами те се знаят кои са. Например, 13, 14, 16 са кърмични. Но 12 не. 12 обикновено, да. А когато се пада на 22? 19 е 1, ще кажа. 1, защото всяко едно число събрано с 9 дава числото, което събираме. Например, 19, 1 плюс 9 е 10, 1 плюс 0 е 1. 22 означава строител. Специално число е 22. При мен е в годината 22. Така, значи ако имате 1, означава живот на лидер. Ако имате 2, означава, че ще търсите комуникация, връзки с други хора. Ако имате 3, какво забелязвам при тройките? Тройките са много радостни, имат много приятели. Имаш ли тук тройка? Аз съм. Да. Да, имат много приятели, те са емоционални. Най-голямото предизвикателство на тройката, за да потече творческата енергия, която е заложена в тройката, е да се научи да изразява това, което е на сърцето. Да не го скрива зад дребни клюки, така с приятелки. Скривайки това, което е на сърцето, това блокира изтичането на творческата енергия, но по принцип много хубаво число тройката. При тройките, три са изпитанията в приказките, трите сестри, тримата братя. Да.
имат един такъв златен триъгълник. Тройките обичат да работят и по трима и са склонни към любовни триъгълници. Може си го вече задържите за себе си, казвам ви според номерологията какво е предизвикателството на самата тройка. Четворка имаме ли някой с четири? Имаме, да. Това са хора, които са им отредено да си работят и да си копат и да се грижат за така заполагане на солидни основи в живота. Петица имаме ли? Да, Петица и Сашо Петица. Това са хора на творчество. Това са Петицата, приличавам със слова в астрологията. Хора, които обичат сцената, да се изявяват по някакъв начин. Хора, които трудно могат да бъдат уловени, като въздуха. Хора, които не обичат да бъдат впримчени, обичат разнообразието, обичат пътуването, обичат риска. Хора, при които нещата могат да се сменят за една нощ, те са много магнетични, обичат флиртовете, връзките, но обичат много и свободата. А тази шестица, която излезе, Марио, при тебе, тя е чиста шестица ли или от 15? Не, шестицата е от годината ми. А, в годината имат 6. Не, че съм 5. Цялото ти е 5. 14 е 5. 5, да. Да. Добре. 6 кой беше? 6. Йоанка. Това е... И аз съм 6. Това е числото на семейството и на любовта. И на майка Тереза. Просто хора, които много обичат да обгрижват другите, много да им дават любов, топлина, семейство за жена е супер. Най-голямото предизвикателство е да намираш време за себе си, да даваш и на себе си, освен да обгрижваш всички останали. Семейство, близки, деца, работа, да имаш време за себе си. За да не... Шестицата е склонна към толкова много да дава, че чак да се превръща в жертва едва ли не от прекалено много даване и това трябва да се намери баланс. Тя си е еквивалент на девата в астрологията. Аз на всичкото отгоре съм и дева, така че съм се ми бетонирала шестицата. Добре, седмица? Седем имаме ли лична такава рождена? Седем нямаме. Това са хора, които имат духовен път. Обикновено, когато ви излезе седем в хороскопа, след малко ще видим и циклите в живота как върват, това си е път на духовно израстване. Особено по-младите хора ще видите, че някакси по невидими пътища ще влизате в определени цикли в живота си. Всяка една година ще има различна енергия. Дори да ви се струва, че правите едно и също нещо, ще усещате различно влияние, след малко ще видим откъде идва то. И седмицата е, когато влезете в период на духовно търсене и да искате да ходите на курсове, да четете книги и така нататък. Общо взето, като цяло, навлизайки сега в нова ера, цялото общество се обръща към такова духовно развитие. А след това 8, една осмица имаме тук, осмица. Осмицата, както казах, е числото на успеха и повечето хора, при които излиза 8 в рождената пътека, са хора, на които им се дава някакъв ръководен пост. Или да започнат свой собствен бизнес, или се издигат на високо в кариерата, предоставим се възможност да излезат на по-високи постове. И аз пак казвам, това е много благоприятно число, когато се падне на мъж. Когато е на жена, съответно от нея се изисква повече, отколкото е редно, нали, тя да дава. Но, както виждате, има много добри примери за жени, които се справят успешно и в бизнеса, и на различни позиции. Девятката е хора, се пада на хора, които излизат на голяма сцена. Тук имаме ли 9? Беше 9, да. Хора, които излизат на сцена в светлините на прожекторите, това може да са артисти, певци. Ето Михаил е много изключителен VR с голям опит. Хора, които имат като кауза мисия в живота да обединяват много други хора и да ги свързват по някакъв начин. Значи едното число е на рождената дата, другото е рождена пътека. Което да. от всичките, от
от дата на раждане, месец, година. Да. По принцип, това, което си е на деня, в който сте родени, то говори, нали, за вас, за характера. Това е част, нали, при вас се пада 4. Но като цяло, много голямо значение има цялата рождена дата. Да, цялата рождена дата. Така, следващото нещо, което е много важно, и сега няма да се занимаваме с него, защото то е много дълго като изчисления, но просто ще ви го кажа да знаете. Това е рожденото ви име. Името, с което сте се родили, точно буква по буква, както е записано в акта за раждане. Когато се направи един такъв пълен хороскоп и когато видите колко много съвпада информацията с това, което сте вие, просто човек остава изумен как е възможно това да е вярно. Спомням си, правих такава карта на едно момче, което през цялото време мълчеше и аз дори не знаех дали ме чува, понеже по скайп разговаряхме и той накрая каза, как е възможно 97%. Но пак се свежда до една... До единица свеждате, да. 8, да. При мен е 3 от 30. Така. И в последния цикъл ви влияе годината. Пак е свеждате до едно. Вие си я знаете още преди малко, където изчисляваш. Това означава, че числото, което получите, то ще ви влияе много през тези години. Тоест, когато направим един пълен хороскоп, ние гледаме сега като цяло числото на рождената пътека, това, което е ден, месец, година. Сравняваме тук с тези цикли, в кой цикъл се намирате. Както гледам, тук една групичка са в този цикъл, нали, до към 30, има малко тук и до там. Когато всичките са еднакви, моите са всичките са четвърки. Еми, бетон! Рамка! Да, на месеца и на годината. Все са четворки. 3 по 4, 12, да. Четворки са. Четворката, еми, това е за четворка. Всички се казва, че... Всичките са неуправлявани от темата число. Думите са изписани върху камък, издълбани върху камък. Тоест, много такива хора държат на реча на дума, хвърлен камък, както се казва. И аз съм четворка. Да. Всякъде 3 четворки имам, се оказа. Да. 22 април, сега е четворка и годината ми сбора и е четворка. Ами... Сериозна задача имате, с много труд, с много усилия да постигате всичко. И с ограничения. Четворката е на ограничения. Така, но пък с много благодарение на тези усилия тя постига една стабилност на живота си, в крайна сметка. Четворките са строители. Така, сега, нещо друго, което ще ви разкажа, освен тези големи около 30 годишни цикли, ние на всеки 9 години преминаваме от един цикъл в друг. Тоест, започваме от първа година в някакъв момент, вървим 9 години по това, което сме започнали в първата година и на 9-та година превъртаме колелото. Тоест, обираме плодовете, приключваме с хора, приключваме с взаимоотношения, приключваме с стари неща и на следващата година почваме нещо ново. Ще ви кажа как да го изчислите това нещо. Така, значи, запомнете си тази година тук. Първата. Да. Нали от 36, като сме извадили рождената пътека? Не. Запомнихте ли си годината? Така. Кажете ми една рождена дата, за да направим такъв истински пример. Какво е ти лук? Дай някой друг сега. 17.06. 17.06. Добре. 54. Да. Добре, ти млади хора. Каже да кажа. 8, 6, 10, 19, 23, нали така? 5. 5. И имаме 8 и 6, 14 и 5, 19, 1. Нали? Да. Аз така го числих и аз помня. Така, 19, 1. Добре, така. Значи ти имаш 36, 36 минус 1. 35, да. Така. Обаче с единицата не е така. С 1 и 2... Добре, нека да го сметнем така. Равно на 35. Кажете ми друго число, това с едно не става сега. Кажете ми едно друго.
33. А? 33. А кои са другите числа тук? 31. Не, не, тези, които са на деня, месеца и годината. Тези три. Ето ги, три четворки, примерно. Три четворки. Добре, айде да вземем три четворки. Три четворки, да. Да, 12, 3. 3. Така, значи имаме 36 минус 4 равно на 32. Не, минус 3. А, минус 3, точно така. Тия четворки се объркаха. Да. Значи 33. Значи записваме така, от раждането до 33-та година. Да. Или там, до която имате всички. И какво правим? О, Боже, тук с тия четворки няма да е никак интересно. В смисъл, че са едни и същи числата. Събираме деня с месеца. Така, значи, ако разделим листа на две и тук имаме успехи и тук имаме трудности, в успехите събираме деня с месеца и получаваме 8. А в трудностите ги изваждаме. От по-голямото изваждаме по-малкото. И получаваме 0. Много интересна съдба имате. Нулата е голяма трансформация. И много смици. Това означава много голям финансов успех и предизвикателство, позиции на високо ниво. Така, следващото нещо, събираме деня с годината. Като тук, плюс 9, събирате с 9 числото, 42. А пак ли така в колонката, да, успехи, трудности? Да. Събираме... То при вас фото и да събере човек дава 8 и 0. Да, деня плюс годината събираме. Голям бетон при вас. Събираме деня плюс годината. Пак е 8 и пак е 0, вадим същото. Сега обаче на третото, 42-а, с 9 колко е, 51-а. Успявате ли да следвате този? Не, аз изобщо не изключително не трябва да видите сега. Да, ясно. Те са много лесни. Започвате от раждането до тази година, от която извадихме от 36. Да. Това разбрахте ли го? Да, да, така, да. Значи това е първият цикъл. Така, от 0 при нея се пада до 33-та година. Събираме, нали си спомняте, че това е деня, числото, което е ден, месец, година. Събирате деня и месеца. Това са ни цифрата на успеха, така ли? Това е цифрата на успеха. И съответно вадите деня от месеца или обратното, от по-голямото вадите по-малкото и получавате предизвикателство. Аз всъщност не разбрах 33 минус 4, това 42 откъде се получава? Събрах с 9. 33 го събрах с 9. През 9 години... А това с 9 нагоре, да, някъде... За да получите след 33, следващия, сега започват 9 годишните цикли, прибавяте 9 към първото число и получавате следващия 9 годишен цикъл. Това стана ли ясно? А то 9 годишен цикъл откъде идва? Това е нумерологичен. После ще ви покажа къде. Да. Успяхте ли да ги съберете тук? Тези цикли са на някаква промяна, тези 9 годишни цикли. Да. Защото преди това казахте 27, а сега са. Големите са 27, малките са на 9. Uh-huh. Събираме деня с годината, така ми го случва при мен. Да, 6. 13-4. Да. Така. Значи от 33-та до 42-та при нея събираме деня с годината. И после... Стигнахме ли до третото? И после прибавяме 9 пак. Как прибавяме 9? 42 плюс 9, 51. На третото какво мислите, че събираме? Че е месеца и годината. Не. Всички. Първото и второто. Тук има лека разлика. Тук събираме 8 и 8, 16, 7.
духовното развитие излиза. И вадим, вадим от първото, второто или, или обратното, при нея пак е нула. До сега не съм имала такава възможност. Интересно. Така. Успяхте ли да го направите това? Да. Добре, и последното е вече 51+. Там вече не се броят. Всъщност тези, тези 9 годишните са най-важни. И тук вече събираме, както Йоанна каза, годината с месеца. И пак имаме в случая 8 и 0. Вадим. В 51+, то вече не се събира с още една девятка. Вече не се събира, да. Означава след 51 година. И когато се направи тази карта, големите цикли и малките, може да се види почти като на длан какво, как е преминал живота на човека, дори никога да не сте го виждали. Девет беше и когато завършваш нещо число и започваш отново. Да, девет е когато имаш, започваш да работиш на сцена пред много хора, с много публичност. Да. Казвате да е истина. Аз бях толкова скептичен, вие дори не знаете аз кой съм. И когато, нали, колкото повече такива карти правя, започвам да се чудя и да си казвам, добре, сега как става това нещо, нали, душата слиза, човек се ражда, как се дава едно име, т.е. всичко, което виждаме ние с нумерологията или астрологията, това е постфактум, то това вече е зададено. Т.е. ние не сме това благодарение на датата, на която сме се родили или благодарение на името, което ни е дадено. Аз вярвам, че датата, на която се раждаме, името, което получаваме, те са вследствие на пътя на душата, която сме. Съгласни ли сте? Да, да. Тоест, сега ще ви кажа какъв много интересен случай имах с едно момиче. Тя, мисля, че в Англия беше. И когато ви разказвах за името, в самото име всяка една буква отговаря на цифра от 1 до 9. Съответно буквата А във вашето име отговаря на 1. Аз мисля, отгара с буквата. Да. Става да. Дума само за личното име или за цялото, трите имена? Цялото. Трите имена по рождение. Те носят енергията на съдбата, която има всеки човек. Затова е много важно какво име ще дадат родителите. Но това име, всъщност пак се връщаме на идеята, че не името определя съдбата, а по-скоро тя е зададена и името идва с нея. И като говорих с това момиче и тя каза, знаете ли, вие ме замисляте за нещо много интересно. Ние сме три деца и тя е второто, не третото. И всъщност брати и сестра и с второ име Игорова или Игоров, баща й се казва Игор, а нея са решили да я запишат Игор, Игор. Сам, за да излезе пасианса в крайна сметка. И всъщност какво отчисляваме в съдбата? Трите имена, записваме цифрите под всяка една буква, например Таня, няма да пише цялото. Нали, тук е едно, понеже Т е 19-та буква, едно, А е едно, заради първа, Н е 14-та. А пак се събират цифрите? Винаги се събират до единично число. Винаги се събират до единично да, число. Да, 19 е едно. Точно така. Да. Всяко събрано с 9 е същото. Да. И А 30, 3. Така. И събираме 2, 7, 10, 1. Значи моето първо име носи енергия 1. Да. Също първата гласна е изключително важна в името. Аз също е енергия на, на лидери. Не забелязвам съм, че хора, които имат първа буква, гласна А, имат една такава енергия на, на нователи, на лидери. При И е различно, И е много емоционална буква заради цифрата 9. Е шестицата на любовта. Още може да ви струва невероятно, но има страшно много енергия в, в имената, които носим. Така, и от трите имена, в третото и фамилията е енергията на рода,
случая на рода на бащата. Това, което имаме като задание, това, което имаме в астрологията, в зодията, там, където ни е слънцето. И от, като съберем тук единицата на второто име, цифрата и на третото, и се получава линията на съдбата. Както казах, няма да я изчисляваме сега, но просто като информация ще ви кажа да знаете. Другото число, което се получава е от, като съберем всички гласни в трите имена, се получава това, което е на сърцето на човека, без да познаваме един човек, само като съберем гласните от името, виждаме много съкровени неща, които много често ние слагаме една маска пред хората и се показваме като едни, може би каквито си мислим, че другите биха искали ние да бъдем, да ни харесват и така нататък, а всъщност в сърцето си ние сме други. Мислим за други неща, купнаем за други неща и от един такъв хороскоп излиза какво има на сърцето на човека и до сега няма човек, който да съм му споделила какво съм открила и той да каже не. А гласните в трите имена? Гласните в трите имена, да. Това е какво? Това е което е на сърцето на човека? На сърцето на човека, да. Това, което е много надълбоко в него, ако съберем съгласните само, тогава излиза маската вече, външното, това как изглежда човека в очите на другите, нали, както се казва, какво виждат хората след първа среща и от пръв поглед. И до сега от толкова така хороскопи, които съм направила, имам само две или три съвпадения. Само при двама или трима човека са съвпаднали сърцето и личността, което означава, че ние всеки иска да е някой друг. Повече от две трети да се представяме като някой друг и не съумяваме да просто да бъдем това, което сме. Това, което ни е на сърцето, без да се притесняваме от критика, да сме отхвърлени или и да ни кажат не и така нататък. Просто искаме да се харесаме и да не сме това, което сме. Може би някъде от детството идва това, но все пак има и хора, които са много така естествени и при тях се получават еднакви числа. Другото число... Как се събират до едно? Как се събират до едно? Не, пак се събират до едно. Да? Гласни, да? Съгласни, все това е правилото. Точно така. При сърцето гласните, при външното, при личността съгласните, а при съдбата цялото. Гласна, съгласна, гласна, съгласна, да, всичко се бере. Да. И когато получим съдбата, като я съберем с рождената пътека, тази, която получихме преди малко, като всеки си изчисли, е тази рождена пътека цялата, двете числа ви дават едно число на мъдростта, което започва да действа някъде след 35-та година. Числото на мъдростта. Какво се събира числото на мъдростта? Съдбата от трите имена гласни и съгласни, плюс цялата рождена дата. Месец, дата, година. Да. И сега ще направим нещо, което вече може да сметнем. Така. Сега ще ви разкажа малко повече за едни цикли, през които преминаваме. И ще започна първо с големите цикли. Те са някъде на около 27 години, сега ще ви кажа как се изчисляват. Като за тези цикли са много важни деня на раждане, месеца и годината. Виждате, тези три числа, които събрахте, нали? Значи, сега ще ви кажа как да си ги сметнете. Всеки трябва да си има предвид ето това число, което на рождената пътека. Нали всеки си го знае число? Да. Добре. Трябва да го извадите от 36. 36 минус числото на рождената пътека. При мен 6, значи 30. А откъде идва това 36? От някъде. От някъде. Не сме го получили. Получихте ли си тази? Да. При всеки е различна. При някои 27, 28, 29, нали? Горе-долу до към 35. Който е с единица, ще бъде 35. Така. Числото, което сте получили, това е края на първия ви цикъл. Значи от раждането до това число. Тук не се събират вече? Не.
Значи записвате си, всеки си записва 0 и числото, това са ви годините. Отново така. След това пишете 30, всъщност приписвате числото, не 30, приписвате си вашето число. На здраве. И прибавяте към него 27. При мен е лесно, защото става 57. Чекайте, аз това не бързо. А към това число получено? Към първото. Да. Към това тук. Към първото число. Като го припишете, прибавяте 27. 57 или 27? 27 и се получава във всеки различно. Получихте ли число? Това 27 пак не е ясно откъде е. Не е ясно. Добре. Не се казват явно всички неща. Да, да. И накрая приписвате числото, което сте получили и слагате един плюс. Готови ли сте? Това разбрахте ли го? Да. Да. Това са трите главни цикъла във вашия живот. Това означава, че тук на 300 година ще... Там на тази, която ви се пада, ще имате преход. След това между 31 и 57, или там както изпад на вас, е друг 27 годишен цикъл, след него пак преход и след 50, или 57 или колкото изпад, трети голям цикъл. Това са ви трите големи цикъла в живота. Тоест тук ако добавим още 57, 27, колко стават? 84 ли стават? Да. Или горе-долу, да. Толкова продължителността на един живот в три големи, около 30 годишни цикъла. Първият цикъл, запомнете, се управлява от месеца ви на раждане. Тоест, числото, което имате на месеца, го записвате тук на първия цикъл. Аз имам 8. Аз съм в август. 6. Да? 4. Април? Да, 4. Август 8? 1. Така. Във втория ви е деня, стана ли ясно? Успяхте ли да си ги сметнете? Трудностите нещо на тях. По-голямо. Да. Вадя, примерно, от годината и деня. За кой период говорим? За 33-42. Така? 4 минус 4 случая. Да. А при мен е 6 минус 7 минус 1 да запиша. Не, 1. От 7 вадиш... От 7 вадиш 1. От 7 вадиш 1. От 7 вадиш 6. Добре, после как беше следващата нула? След това събираш първото и второто, а то ги вадиш. Първото и второто. Първото и второто ще са 5-4. Тук ги събираш двете, тук ги вадиш. И четвъртото? Годината. Събираш месеца с годината и ги вадиш. И всъщност по тази информация може да се разтълкува какъв период е изминал човека или в какъв период е, какви големи успехи му предстоят или каква положителна енергия му се задава за успех и къде трябва да внимава. Нали, като цяло в тези 9 годишни периоди. Обикновено сега при нея е доста стабилно това нещо, но при повечето хора има разлики в тези цифри и това означава смяна на един период с друг. И то сериозни промени. Какви цифри имате, например, в... Дайте пример с някой друг период. 7, 1 и 6. Тук имаш 7? А не, не, първа цифра имам 8. Yes. 8. Да. А като предизвикателство? Имам 6. 6. Което знаеш какво означава? Не. Което означава, че ще бъдеш много фокусиран да развиваш някаква идея, някакъв бизнес, кариера, развитие, а не ти е толкова приоритет, връзка и семейство в този период. Тоест ти дори да имаш връзки, те не са ти, по-скоро са ти на изпитания, любовта ти е на изпитания, понеже фокусът ти е към бизнес. Ти много какво значи, че няма никакви предизвикателства. А, не, големи са, но това е като кулата в картите Таро, нали? Издигаш се и... нулата идва при много стари души. При много стари души, които знаят какво да правят и са се научили уроците. Нулата е всичко и нищо. Може да се разгледа като пълна и като празна.
интересно е, нали, подлежи на сериозно тълкуване една такава карта, но тези, тези цифри могат много да ви помогнат да разберете какво ви е, нали, на къде ви е съдбата, на къде ви е енергията и да си обясните защо, например, искате да правите бизнес, други пък предпочитат да създадат семейство или предпочитат духовно развитие и така нататък. Затова сме толкова различни, защото картата на всеки един човек е изключително уникална. Сега ще ви кажа няколко думи за тези 9 годишни периоди, как да изчислите. Например, дайте да вземем пример с някой от вас, за да видите как точно работи. Айде, Марио, с тебе. Ти в момента на колко години си? 23. Добре, кога си роден? 16 януари. Да? 95. Младост, младост, хубавост, младост. Добре, значи тук имаме 7, 1, 5 ли е това? 1, 6, 6, 6, да. 7 и 7, 14, 5. 14, 14, 5. Да. Така. Сега, за да изчислим в коя година се намираме от този 9 годишен цикъл, запомнете, че независимо къде сте, вие сте някъде от 1 до 9 година. Няма друго положение. Все една от 1 до 9 цифрите в момента се намирате. За да намерим в коя година се намираме в момента, събираме деня и месеца и вместо годината събираме настоящата година, в която сме. Значи 2018. 2018 е числото 2. А за какво беше? Лична година. За да изчислим коя ни е личната година. В самия 9 годишен цикъл на къде вървим? Числото 2, което означава, че за света това е година на партньорството, на изграждане на отношения с други хора, на всякакъв вид сътрудничество. А за да си сметнем за нас, ето имаме, той има 7 плюс 1 8 и двойката 10. Което какво означава? Че ти си в лична година 1. За 2018. Да. Неговата година в тия... Дали бихте могли да повторите? Значи събираме 7 и 1, 8. Да. После? И събираме тази двойка на сегашната година. Тоест, не ни интересува годината това на раждане. Това ни интересува, да. Интересува ни годината, 8, за която 5, изчисляваме. И аз съм така. 8. Това означава ново начало. Това означава, че 2017 за вас е била година на приключване. Понякога е доста болезнени са 9-те години, особено когато човек има неща, които е имал да приключи и ги е задържал. В 9-та мога да всичко с гръм и трясък да се случи. И обикновено, понеже ти си в началото на годината, това означава, че още от началото на годината тази единица е започнала да действа. Тя започва обикновено от рождения ден. Ако човек е по-към средата на годината, почва да действа от тогава, но ти си в самото начало. Това е Козирог, нали? Да не говорим, че Козирога си е за сцената. Така че той, нали, съвпада с тази петица, която казах за Лъва, който също е на сцената. И Козирога и с мисия. Трябва, това ти е заданието от рода на баща ти. Да. Там, където ни е Слънцето, това е рода, мисията, зададена от рода на бащата. На всеки човек зодията идва поръчката по линия на бащата. Рода на бащата, какво ти е заръчал да направиш в този живот. Козирога има да свърши някакво обществено дело. И трябва да го намериш какво е това. Така, това означава, че сте в единица. Втора година, който е, означава, че нещо е започнало предната година, 2017-та, и в тази година трябва да намерим подходящите хора, за да може тази идея, която имам, да започне да се реализира. Съответно, вие в тази година първа, които сте, просто трябва да използвате за всякакви идеи, които ви идват. Взимате ли с химикалка, пишете,
Много е важно това, което ще намислите тази година за следващите 8. Няма да имате такава силна енергия за нови начинания. Тези, които са в 2, казахме година на партньорствата, които са в 3, също много съзидателна, много творческа година, много срещи с много хора. Има ли тройки тук? Да. Запознанства, хубава година, която също носи енергията на предходните 2. За да се реализира в 4, има ли някой в 4? Да. Така, и аз съм в 4. Това е година на усилена работа и на доста, доста сериозен труд. Който е в 4, това означава, че желанията, намеренията, идеите, които са генерирани в последните 2-3 години, сега се изисква много сериозен труд, за да могат да се реализират и да се поставят солидни основи. Независимо дали говорим за материално отношение, нали, било финансово, било имоти, било връзка, много-много усилия ще се полагат в тези, които са с 4. Тези, които са с 5, имаме ли 5? Нямаме 5. 5 е година на премествания, на пътувания. Ако искате да пътувате в чужбина, през 5-та година е много благоприятно. Ако искате да смените държавата също. Петицата също е малко опасна, тя така е драматична и нали, може някакви промени да ви се случат така за една нощ, особено който си е пет и обича нали, така риска и предизвикателствата. Нали, който си е самото число и като влезе и в тази лична година и вече се усилва много енергията, а пък ако е и месец септември, той удвоява годината, защото е числото 9 и съответно личната година в месец септември удвоява и месеца. И така, понякога да не се чуете защо ви се случват невероятни неща. В 6 има ли някой? 6 е година на любовта, като тази година може да създадете, ако създадете връзка в 6-та лична година, тя нали, може да е много дълготрайна, много щастлива връзка. Но ако има брак, в който има проблеми, 6-та лична година може да доведе до развод. Тоест, това е година на уреждане на отношения в семейството. И както се казва, ако в 6-та лична година не ги уредите, в 9-та ще ги уредите. Казвам го в личен опит. Преди да... Аз по-късно започнах да се занимавам с нумерология, но в крайна сметка, като направих сметката, се оказа, че нещата са верни. Така, седма лична, да, имаме хора, които се обръщат много навътре към себе си. Да. Не име до връзки, не име и толкова до работа, не име до семейството, не име до никой, повече име до тях. Да стъпят, да усетят себе си. Дори седмицата е... На хората им се иска да си вземат книгата, да се усамотят, да отидат някъде сред природата. Нали, никой ако може да ни ги закача. Сега, ако се чувствате така, просто да знаете, че ако сте в седмична година, това е нормално. Осма. Има ли някой? Йоанка. Осма е на успех. Успех, пари, работа, документи, много подходящо за имоти, всичко свързано в материален план, 8-ма лична година, в смисъл тя идва вече към края на цикъла, за да обере плодовете на труда, който е натрупан през предходните години. Така че можеш да използваш годината по най-добрия начин да имаш добро така финансово положение. И 9-та. Нямаме на края на цикъла, нямаме здрави. 9-та лична година, тя може да бъде използвана и за добро и за лошо, просто наистина да се освободим от неща, които ни задържат, които ни спират нашето развитие, които ни тежат, включително и чисто физически да си разчистим пространството, жилищата, компютъра да си изчистим, да махнем хора, които ни влияят зле, емоционално и енергийно, да просто да отворим пространство за нови хора и за нови неща да ни се случват. И следващото нещо, което ще ви покажа, как правим с тази лична година 1 или там, която ви се е паднала, как изчисляваме личния ни месец, в който сме.
добавяме личната година към числото на месеца. Или ако напишем месеците от 1 до 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, нали? Съответно 1 януари, 12 декември. Като добавим към всяко число личната година, в случая на Марио 1, вие си добавите вашата си лична година. И като получите резултата, числото, което получите, дава енергията на месеца за вас през съответната година. Тоест в момента говорим за 2018 година. Това означава, че за теб месец и януари и октомври, понеже те и двата месеца са единица, нали? Защото октомври е 10. Винаги тези месеци съвпадат. Ако ги погледнете, ще забележите, че януари и октомври съвпадат. Съответно, двойката на февруари с ноември пак е двойка. Пак съвпадат. И съответно март заради тройката и декември заради 12, което пак е 3, пак съвпадат. Тоест, той има за януари 2, за февруари 3, за март има 4, за април има 5, за май има 6. Значи, ако нова връзка през май. Или ако ще късаш през май пак. Така. По-скоро въпрос. Добре, ще ми кажеш после. Така. През август приключваме. И през септември пак почваме от начало нещо ново. После 2, после 3 и после 4. Така, това означава, че през януари, месец на приятели, на партньорства, януари и февруари, през март малко по-силена работа, изпити или каквото и да било друго, април пътувания. Много често ми се случва, когато правим хороскопи и, например, се падне пътуване през ноември. Правих на едно момиче, което живее в Дубай, към сега, как ти кажа, през ноември. Например, семейство и тя казва, о, да, аз съм си купила билет, имам там всичките им познати, имат рождени дни, през ноември ще си ходя. Си казвам просто явно нещата по някакъв начин. Аз се пътувам от месец. Аз не знам. Да. Но то просто си излиза на картата. Април пътувания, може да е чужбина, може да е... май месец, семейство, може да видиш твоите близки, да ги видиш или връзка, но е нещо свързано с семейството. 6-ти може някакъв курс, нова книга, за тебе си ще искаш да си обърнеш внимание. 7-ми месец пари, някакъв финансов успех. Август, завършваме цикъла, приключваш нещо, освобождаваш отпуски, нещо разчистваш. И в септември влизаш в ново. И септември единицата, както казахме, септември отвоява годината. Нали? Защото е 9 и всяко число събрано с 9. Да, същото число. Много силно ново начало влизаш в нов 9 месечен цикъл. И това се отнася за всички от вас. В 9 ви се отвоява годината. Имате ли въпроси? Много, ама не са осъзнати още от всичко, което чухме. Да. Въпросът аз имам, скоро четох за златен рожден ден. Това е, когато ти съвпада рождената дата с година, с една година. Тогава се казвам богато. Как? Примерно, ако си родена на 15-то число, да. 15-то, на 15-та годишнина, имаш златен рожден ден, който е роден на 31-та годишна. А. Да, това е отчетът на скоро, нищо повече не знам за това. Да. Златен рожден ден. Интересно, да. Това има най-различни системи, включително и нумерологията. Моето лично тълкование, ще ви кажа това, което започнах и в началото, че истината е една, просто това са различни системи, с които стигаме до нея. С какво ни помага нумерологията? Може би да
да разбираме по-добре себе си, да разбираме етапите, през които преминаваме, трудностите, които срещаме и всъщност да се радваме, когато виждаме какви възможности ни предстоят и да можем да ги използваме по най-добрия начин. Защото аз лично, когато правя хороскопите, винаги гледам да са през много позитивна призма, за да могат хората наистина да имат така кураж и мотивация, че от тях зависи, че те могат да направят, имат зададена енергия да направят нещо съществено в живота си, защото независимо кое ви е числото, независимо какво ви се пада, от нас много зависи живота, който ще изградим, отношения, семейство, финансово състояние и така. Да, най-вече зависи от Божията воля, нали, от Божията милост и от това, което все пак сме направили в предишни прераждания, но ако сме добри хора и правим добри неща, кармата, аз вярвам, че тя се преизгражда и ще ни се случват още по-добри неща. А само ще ви кажа няколко думи. Имате познати, които имат нужда от консултация, това, което мен лично много ми е интересно, това са семейни отношения, връзки в семейството, връзки между партньорите, отношения с децата. Ако имате познати, които имат нужда от подкрепа в тази насока, ще се радвам да мога да им помогна. Като моята идея, метода, по който ще работя, ще включва нумерология, ще включва астрология, като част от първоначалната диагностика, всъщност, кой е човека и на къде върви. И тогава вече в серия от консултации и лични срещи ще направим план и програма да се опитаме да хармонизираме отношенията в живота на човека, доколкото е възможно. Така че ще ви бъда благодарна да ме препоръчате на такива хора, които срещате и които имат нужда. Благодаря.